ден. Един много известен български народен празник. Той съвпада с лятното слънцестояние, затова и много поверията и обичаите са свързани с пътя на небесното светило и култа към него. Според народа, Еньов ден започва далечното начало на зимата. Казва се, Еньо се намекнал кожуха да върви за сняг. Казват, че от радост слънцето играе и е добре този ден ще видя рано, да се вземе с Богом и да поръсте лечебните слънчеви касти. Млади и стари се търкарат за здраве в росните вади. Къпят се в извори и реки, защото вярват, че преди тях се е окъпало и слънцето. На Еньов ден звездите слизат на земята и баят на билките да са по-лековити. Окъпалото се слънце също им дава целебна сила. Затова рано преди изгрев се берат билки. Познават ги много жени, но най-добре ги знаят брачки и паячки. Казват, че лековитите билки са 77, а болестите 77,5. За тази половинка има и билка, която само определени билкари могат да намерят по тайната доба на енската нощ. От тях се сплита енски венец, през който през деня се провират момци и моми за здраве. Вярва се, че на Еньов ден магиосници ходят по нивите и обират чуждото плодородие. Според поверието, този ден е лош ден и се вярва, че свети Еньо ще порази с гръм нивата на онзи, който не го е вършил на празника му, е отишъл да работи. В югоизточна и североизточна България се практикува обичая Еньова буля. В него участват само моми. От предния ден всяка от тях свива китка, която пуска в котле с мълчана вода. Това е вода, налята от старите знахари през нощта, от някой планински извор, при пълна тишина. Вярва се, че нейната свръхестествена сила ще изчезне, ако се чуе човешки глас. Китките пренощуват навън. На сутринта момите се събират и обличат като булка малко момиче. Обикалят селото, нивите и левадите, отиват на реката, пеят песни. Те са свързани обикновено с брането на билки, болести, змееве, самодиви, рекет и любов. После се връщат в селото, забулват момичето с червена кърпа, дават и котле по китките, тя вади и нарича коя мома, за кой мома спитил мъж. Еньов ден представя древни възгледи, обреди и магически действия, свързани с култа към слънцето. Това запазва виталния и мистичния си характер. Нека на този ден да откъснем тръгче росна жилка, да се усмихнем на слънцето и да извървим пътя до края на годината, заредени с положителна енергия. Ние сме ви приготвили изненади. Значи искам да поканя всички първо да се взема с питките, които сме приготвили с меда, стар български обичай. След това да посетят нашата билкарница, където за всички сме приготвили пички с билки. Има и сухи билки, има и пресни билки, които лично сме набрали за вас. Приготвили сме ви също и чайна с чай билков. И съответно, всеки, който желае, имаме еньова буля, да потопи китката си в менчето и тя ще му нарече за берекет, за любов, за здраве и за семейно щастие. Заповядайте. После ще чуем изпълнение на деца от детската градина, здраве, на хор доброджанки и на фолклорен танцов ансамбъл Бали. Ей, тук има, който иска, може да се види. Ма задължително как е на тебе? После я пускате в котлето на еньовата буля. Дали я видяхте? Забулена с червено. И тя почва да нарича. Къде е тя? Или писна да раздаваш бяг? Не. Зача няма ли? Някой взима nothing personal, бабушка. Айди или от буля да наричам.
Едното табуле там на сянка. Ето виж има опашка. А кое е? Ами знаеш ли? Някой друг е това, не? Аз не ви шуфа. Не, това е специално за тебе. Виж, мама, какво си избирала. Искам турба. Ето, това е турбичка с билки. Ти какво очакваш? Голяма турба. Видях земята, бяха вкуда, бяха стата. Всичко лично се петата, затънкуват на свещята. Всичко бибом се събуди, пърхът се пеперуди. Шли потата бистро, а небето е лъчисто. Облаче по него слава, цялата земя запиява. И за тебе и за мен да е мирен спорен ден. Сред аромат ръка протягам, поздрача, докосвам нежен липов цвят. На слънчева поляна спирам, полушва клони винен клен. Небе безкрайно се простира, уха финно енюв ден. Чувай, слънче, беше енюв ден. Билките ci proszę. Свек, трябва чакма ги берем. Русата бие и музете поше. Чака.